бе? Вие как сте слушали? Вътре е само... Да, бе, да е бам... Кухата, вътре рибата е куха била. Отвори ми бирата. Само по периферията. Отвори ми бирата. Моя, къде ми бирата? Нека отвори ми бирата. Бирата е там. Да не е съборя. Ай. А мен ли ще дадеш или ти ще държиш? Ей, така се работи. На здраве на компанията от Инфлама. Да, но не е от На Инфлама. здраве на Жорката. Поздрави Жорката. Жорка, поздрави да си там, когато ние ще почнем да дигаме, нали? Ненко, поздрави от тебе, няма ли да изпратиш? Благодаря, много поздрави на него и да дойде и той някой път с нас. Така. Ай, на здраве. На здраве. На здраве. На здраве. На здраве. На здраве, така трябва да се работи, да знаете. И на такива места. Ето, вижте хубаво за какво става въпрос. Дай на мене малко, аз да посмявам. Така, давай. На здраве на компанията от Инфлама, целият склад. На здраве. Елата страна обаче тук. Ето, пак поздравя. Виж как ти надига бирата. Гледайте го. Направо е супер. Така. Его и другия, и той заел се да слага... Без мезени става. Хубава една диничка да има. Ама няма, нали? Бодни малко на река. Ето, гледам го как си бодва мезенци, а пък ви се трудите в Инфлама. Как може такава работа? Неко да не са покарни. Добре. Ето ги превозните средства. Това са превозните средства на двамата. А това е моя стар дявол. Не мога да става на никъде, с него съм. Айде, чао за сега. Сериозно ли?